Дами и господа, леди и джентълмени, това е клип за вас специално за онези хора, които не знаят какво е опънат таван като цяло, искат да се определят с избора си за ремонт и днеска искам да ви покажа и да ви запозная с нашата технология. Не съм го измислял аз това нещо, като се казва киселото мляко, но за опънати тавани взимам отговорност да разказвам на цяла България какво е то като цяло. Работим, ние ще ви забележа вниманието, на цяла София, околности, можем да правим командировки на цяла България. И така, какво е то като цяло опънат таван? Опънат таван, това е плат, който затваря всичките неравности, всичкото, което го имаш на грубия таван, създавайки идеално боядисана или идеално гланцирана история. Максимална лесна за поддръжка и най-главно това е екологичността и самата издържливост. Ние даваме 15 години гаранция, че това нещо ще ви служи с вяра и с правда, като се казва, и нищо няма да му пука. От минус 5 градуса до плюс 45 със сигурност можете каквото искате да го правите. Да го трепиш както искате, се казва. Но ако има по-големи, по-ниски температури или по-големи, там всичкото е индивидуално. Всичкото се подбира според вашето помещение, има различни материали и така нататък. За сега, какво искам да ви предложа? Да ви покажа малко, да ви запозная с нашата мостра, да ви покажа какво ние имаме като цяло, какво можем да ви инсталираме и така нататък. И така, по периметъра, най-важно, най-главната база, винаги това е периметъра. По всичкия периметър съкови профил. Няма значение какъв профил ще е. Класична система, както в нашия случай сега, плаващ, има сенчест и така нататък. Има различни системи. В нашия случай сега е плаващ профил. Той дава възможност да вградиш LED лента вътре, после да опънеш платното и да имаш и този ефект, сякаш ти плаващ таван. Това е база. Винаги, навсякъде, системата за закрепване може да бъде различна, но те няколко са. Тях няма как да ги сбъркаш. Комплектацията. Много хора искам всичкото да е яко, да е максимално. Всичкото се комбинира според бюджета, разбира се, и според вашето запитване. На тази мостра представено малка, не голяма част от нашите възможности, но сега ще ви запозная, ще ви разкажа какво като цяло може да бъде. И така, първо, светеща линия. Тези светещи линии, които ви най-винаги ги харесате, сега тръгна тренд, ще го реча така, всичките им харесва да правят различни чупки, различни фигури на тавана, това е светещата линия, как тя изглежда отвътре. По принципно алуминиев профил, с торцеви капачки, с LED ленти, всичкото е зад платното се остава. Това е историята, когато ви казвате, искам линии или LED ленти, тези начупените, това да имате за предвид, че това е то. Следващо, това е скрития корниз. В нашия случай може да бъде или бял, или черен. Малко е объркан, трябваше да бъде светлината от тази страна, малко се обърка майсторите, няма проблем. Като цяло, вкъщи при вас ще го сложим както трябва, като се казва. Какво е положението тук? Два реда. Може да се сложи штора и перде и разбира се LED лентата, която дава този ефект, тази възможност за този ефект на скрития корниз. Се опъва платното, после се изкарва корниза. По същия начин и тук имаме представено същата така още един корниз. Това е по-голям корниз с бързо плъзгащи тези, как им са, кукички. Това е ниша корниз. Това е една идея, когато хората казват, искам да си направя от гипс картон, струва ли, после ще можете ли да ми вградите ония корниз? Няма нужда. Така, има отделна история, отделен корниз, после ще покажа някакъв клип, изобщо какви корнизи съществуват на пазара, какво ние можем да инсталираме. Доста са много, под различни штори, под различни запитвания, широки, тесни, на един ред, който щеш. Има различно. Следващо, луничките. Много често напитат как се инсталират луничките, как се инсталират полиолеите и така нататък. По принципно, ние ги разделяме на два типа луничките и полиолеите. Полиолеите винаги, това е външен монтаж, както по принципно с гипс картона. Гипс картона е боядисан, слагаш си полиолея и това е. По същия начин и при нас. Ама само, че при нас зад платното, като да не виси на платното, зад платното слага се подобна някаква такава основа. После в нивото с платното
когато вече се опъна платното, през платното вече се монтира това полиоле или каквото да е. Примерно като луничка с външен монтаж. За вътрешен монтаж, когато са вградени в тавана, за това нещо вече съществува друга история. Такива вградени, такива специални основи, които по същия начин после се изрязва платното и вече се вкарва луничката. И това е. На ден днешен ние представяме като цяло нова история. Това нещо го няма в България за сега. Не съм го забелязал. Ако намерите някой да ме го изпрати. Нова технология с вграждане на лунички. Ето го, двойна луничка може да бъде. Или тройна, колкото искаш си ги снаждаш. Или като по една бройка са. Каква е разликата между тях? Когато ще се опъне платното, ще ви покажем как изглеждат като цяло светлината, самите кружки. Защото тук кружката тя е една голяма, а пък тук кружките са малки и могат да се инсталират обикновените и тези, където бяха, сега ще ви покажа, под обикновените и тези лунички. Обикновени лунички. Лесно за поддръжка. Сами си ги сменяте. Няма проблем. Си ги изкарахте, това нещо всичкото ние на монтажа ви показваме как се прави и ви си го изкарвате както от обикновения гипс картон. Само, че тук в този случай, в този случай, тези скритите лунички, лакшери ще го реча така, ефект, според това, че платното влиза вътре. И сякаш една идея създадена от AI някакъв, когато няма нито една фугичка. Всичкото изглежда максимално естетично. Следващо при нас е нова история, това е имитация на вентилация. Примерно, като имате вие вентилация някаква, в някаква стая или някакво красиво помещение, където трябва да се направи нещо такова, като да не изглеждат тези грозните решетки, ние слагаме, можем да ви предложим по принцип по същия начин, както е тази вент решетка. Как изглежда тя? Това е вент решетка, сенчеста фуга на магнит. Това е част от тях, от тази самата вентилация. Когато се опъва платното, то се вкарва също така директно натам, вътре. Се вгражда вече тази вентилация и се инсталира това нещо. И имате като... То сега ще падне, просто трябва да се монтира, да се инсталира тази история. И то изглежда като сенчеста фуга също така. Доста модерна история. Това нещо също така не съм го видял още в България, затова разказваме го като нова история, като новинки, като ви да можете да бъдете запознати, може би ви някои са от дизайнери или проектанти, да знаете, че може да бъде такова, като за някакъв скъп обект, където трябва да се направи всичкото естетично, има решение, може да се направи. Също така, какво исках да ви покажа за магнитната решетка, да, още една, като трябва някаква ревизия да се направи. Ревизия има предвид зад платното. Слагат се някакви трансформатори или нещо, трябва бързо да имаш достъп до зад платното, слагаме и такива магнитни решетки зад платното, в нашия случай до корниза ще се сложи тук трансформатора, примерно, се опъне платното и това нещо ще си изглежда вече на платното. Е така. Различни шарки може да бъде по принципно, различни варианти също така, като една идея за по-лесно поддържане за някакви неща, някакви аксесуари зад платното и това е идеята. По принципно така. За сега мисля, че това ще е първият клип такъв по-информативен. Следващите клипове ще разкажем за LED ленти, как да си избереш нормална LED лента, как да си избереш по нивото на CRI, как да си избереш топла, неутрална или студена светлина, каква е по-добра и така нататък. По LED лентите също така, всичкото ще го разкажем. Други системи за закрепване, за корнизи, много, още веднъж ще го кажа. Имаме различни варианти за различни тематики, ще го реча така, които да запознаваме ние вас, като ви да бъдете по-подсигурени в този въпрос по опънати тавани. Екосилинг за вашия дом.